декември, нали така? Да. Предстои ни един много голям празник – Коледа. Защо празнуваме Коледа? Кой се родил на Коледа? Божият син! Точно така. Божият син. Как се казва? Исус Христос! Правилно. Знаете ли, че днес почитаме един човек, който се е казвал Игнатий. Той много е обичал Исус Христос. И за това, защото много го обичал, са го направили светец. Днес празнуваме Свети Игнатий, много специален човек. Заповядайте! Здравейте! Здравейте, момченца, юначета и момиченца, кукиченца. Ще не приемете ли да гостуваме на вашето тържество? Ние ще ви разкажем и нещо и после ще има изненада за всички. Ще ви бъде интересно, предполагам. На момченцата виждам, че им е интересно. Да смятам, че сме поканени и ще искате да ви разкажем една приказка. Една приказка за нас, за българите. Какви хора сме били, какви хора сме и какви трябва да бъдем. Искате ли да ви разкажем? Така, милички. Значи преди много хиляди години всичките хора на тази земя живеели заедно. И бели, и черни, и жълти, и червени. Всички живеели заедно и се опитвали да работят и да се трудат и да събират благата на земята. Но минало време и започнало да не се разбират. Тогава дядо Господ слезнал от небето и им каза: на всички вас ще дам по едно парче земя, да си направите държава, да се обработвате земята, да се трудите и всеки сам за себе си от тук наседне да живее. Започнал дядо Господ да раздава земя. Раздал на всички, всички останали доволни. Но когато дошло време на нашите предци, земята била свършила. Те се помолили: дядо Боже, ма ние не бяхме тук, ние бяхме на полето, защото трябваше да засееме нивите. Мъжете трябваше да ловуват, за да имаме месте за децата. На нас така ли ще ни се отблагодариш? Той се замислил, погледнал отрудените хора, с лица изгоряли от слънцето, цялите в пепел с напукани ръце и решил да им даде и на тях земя. Откъснал едно парченце от неговия рай. И този рай подарил на нашите предци. В момента нашата България е този рай. Заживяли нашите предци, започнали да се трудат, започнали да обработват земите, защото те били плодотворни. Нашата земя била обградена с морета, много реки пълни с риба, били толкова благодатни и толкова честити, че имали всичко на трапезата. В семейството имало едно голямо уважение. Всички живеели заедно с усмивки на лицата, посрещали всякакви празници. Измислили са си буквички, създали са си азбука, започнали са да пишат книжки, започнали са да строят къщи, започнали са да правят градове. Да, но другите народи, които преди това били взели земя, от дядо Господ, започнали да завиждат за благата. И се опитали, почнали по-всячески да нападат нашата родина. Искали да вземат богатствата на нашите предци. Но въпреки всичко са намирали юнаци, момци, които хващали пушката и тръгнали да се борят срещу тези лоши хора. Запазило се в семейството обичта и уважението. Той се викали му домакин. След него в семейството била домакинята, неговата съпруга. Мъжът, домакина, разпределял работата на мъжете. По-голямите да ходят да орат, да ходят да събират дръвца, по-малките да хранят животинките в двора, докато домакинята се занимавала с момите. Те готвили, шетали в къщи, подреждали масата и всички сядали заедно, дали ще закусват, дали ще обядват или вечерят, винаги са били заедно на масата.
Знаете ли кой празник предстои? Голям християн. Коледа, браво! Браво! Всички си знаят. А преди Коледа, на 20 браво! Сега ще ви разкажа на бъдни вечер каква е била традицията, каква трябва да остане и вие да запомните. Защото за това сме българи, да уважаваме нашите предци. На Коледа вечерта се замесвала питка. От тази питка от тестото се правили кравайчета, които се казвали коледник или колаче, колачета и така нататък. Питката, слагало се паричка вътре в нея. На който се паднала паричката, той щял да държи парата през следващата година. Готвило се само постни ястия. По принцип, постни ястия, нечетен брой 9 ястия, колкото трае израстването на детето в майчиното коремче. Защото това е новото, това е началото на нов живот. В някои краища на нашата родина ястията са 7, колкото са дните на седмицата. В други краища 12, колкото са месеците на годината. Готвило се само постни ястия, които били от зърнени култури, които набъбват, за да набъбва късмета през следващата година и плодородието на нивите. Задължително трябва да има и сушени плодове. Орехи. По ореха се гадаело дали ще бъде здраво семейство. Като разщупат ореха, старите гадаят. Ако е ореха здрав, това означава, че цялото семейство ще бъде здраво. Ако той не е много здрав ореха, значи годината, която идва, ще бъде по-малка. Кое е интересното? Всички заедно сядали на маса. Всички са вечеряли заедно. Тази питка, която се е месела и изпичала, най-старият човек на семейството, той е разчупвал. Първият комат хляб, отчупен от питката, се поставил под иконата на Дева Мария и Младенец. С думите "Заповядай, Господи, на нашата маса". Това приветства раждането на Исус Христос. Никой не става от маса, докато не се нахранят. Защото ако станат, ще ядосат караконджелите и злите духове. А като ги ядосат на нивите, житото ще полегне и годината ще бъде бедна. Нямало да имат какво да папка. Ако някога се наложило някой да стане от масата, той е бъде приведен за същата работа, да не ядосат тези зли духове. След като са нахранили всичките, масата не се вдигне. И какво ще се прави на бъдни вечер? На бъдни вечер още се празнува и се танцува. Точно така. В 12 часа пристигат коледарите. Ние също си имаме коледари. Нека да ги видим. Ние също си имаме коледари. Стоп!
днешния ден, Игнажден, се сформират групите на коледари. Събират се момчета, които не са женени, ергени. Армни ергени българи. Те си избират водач. Водач на коледарите, на който е разрешено само той да бъде женен, но отскоро. От Игнажден до Коледа те разучават песнички, наричани във всяко едно семейство, където ще ходят. Да наричат за благодат, за плодородие, за берекет на това семейство. Знаете ли, че техните наричания, техните песни са най-силни от 12 часа на Коледа до изгрев слънце. С техните наричани песни те гонят тези караконджоли, тези, че те направо се разтапят в пространство. Няма. И по поверие, и по обичай, винаги се тръгва на изток. И се тръгват от големите хора на селото, както е било едно време. От попа, от кмета и от даскала. Защото тогава това са били тримата хора, които са били водителите за да събуждат българския. Кмета е обединявал всички семейства, както квач, като обединява пиленцата. Вие сте виждали сигурно как като се обадили, при всички пиленци идват при нея. Във всяка къща ходили и обикаляли. Този, който е водил четата, се казва стенник или водач на четата и започва с думите на всяка една къща. Стани, мине, господине, че ти идват коледари. Добри гости коледари. И както видяхте, ви изиграхте един прекрасен танц, който много ми хареса. И до година, ако ме поканите, искам аз да се включа в коледуването с вас. И аз ще си взема една тояга, нали? И ще си сложа отгоре. Знаете ли какво се слага на... Това са слабачки. Не. На тези, айде пръчки да го кажем, се слагат тези кравайчета, които са се месили от тестото, от което е замесена питката. Колаци. Колачи или колаци, като са много. Дарявали са, всяка една къща са дарявали коледарата с колачи. С ушав. Ушав това са сушените плодове. Задължително, защото те са момци, давали са им и малко винце, защото времето е студено, а трябва да обиколят всички къщи. И за да не им е студено, така те поддържат кръвчицата да им кипи. Сега тук съм ви приготвил нещо с този чичко. Ние нарочно сме го покрили, за да бъде като изненада. После ще дойдете и може да се снимате всичките. Ето ви едни старинни оръжия. После ще дойдете. Ще се снимате за спомен. Аз искам аз да се снимам с вас, ако ми разрешите, разбира се. Ще ми разрешите ли да се снимам с вас? Когато пораснеш, ще се научиш на тези работи. А сега, знаеш ли кое е твоето задължение? Защото който учи, ще сполучи. Казали старите хора. Добре. Всяка година си почитаме празниците и се стараем нашите деца да се възпитаваме в духа на българското и народолюбието. Имаме си група по народни танци. Всяка група по народни танци сега ще седнете там. Thank you.
ви нашия гост? Искате ли да го поканим пак? Да, ще си изберем един друг пак голям хубав празник, за да го поканим пак. А вие всички може да видите Иво и неговите колеги на 3 март на площада, когато правят възстановки на битки. Една група коледари решиха да ви вземат и на вас нещо сладичко, защото обичате ли сладко? Една тортичка, това е от миналата година, от коледарите, които са коледували, и това, което им останало като парички, са решили да ви вземат една торта на вас, за да я хапнете и да ви е сладка следващата година, пък може и вие да бъдете коледари. И вие ще съберете парички и ще вземете на други дечица нещо. Ще го направите ли? Ние участваме в акцията за вече. Браво! Ето, едно благородно дело от вас. Браво! Тортичката е за вас. А сега искам да седнете спокойно и ще група по група да минете да снимате и да разгледате